Теос, Христос във вас. Послание на Христос. Прието от Денис Лаберж. Скъпи мои възлюблени, аз съм Христос, който свети във вашето сърце, и днес искам да приема всеки един от вас моето свещено сърце, моето свещено пространство. Представете си как моята светлина, моята златна кристална светлина, свети и се излива от сърцето ви, обгръщайки всяко едно от вашите тела от светлина. Откакто сте заченати, аз съм вечната светлина, която свети във вас. От момента, в който сте родени от сърцето на Създателя, вие сте създадени и освободени с толкова много любов и радост. От този момент моята светлина винаги е била с вас, обгръщайки ви, закриляйки ви, напътствайки ви. Никога не бих оставил своите деца да бъдат оставени сами на себе си, без част от мен да не е във вас. И така, през целия този път и през всичките животи, които сте преживели в това измерение на тази планета, винаги съм бил с вас. Винаги съм бил с всеки от вас. Винаги присъстващ и сияещ във вашето сърце. Тази вечер бих искал да се свържа отново всеки от вас на едно по-лично ниво. По-точно искам да се свържа не само с вашето съзнателно съзнание, но също така и с всяка ваша клетка, която съставлява вашето физическо тяло, включително и с всяка клетка на вашите тънки, невидими тела. Хайде да го направим заедно. Бих искал да се центрирате и да се концентрирате върху това златно сърце вътре във вас. Почувствайте тази светлина. Това е светлината, която аз карам да свети вътре във вас. Почувствайте как лъчите от тази светлина докосват всяка клетка на вашите тела. Тези лъчи ви носят една нова вибрация и повишават съзнанието на всяка клетка на вашите тела. Почувствайте тази вълна от енергия, любими мои деца. Поемете дълбоко въздух. Когато вдишвате, вие вдишвате силата на моето сърце. Вдишвате светлината и любовта на моето собствено сърце, което пулсира във вашия вътрешен храм. Когато издишвате, вие освобождавате тази светлина, това съзнание, което е моето във всяка ваша клетка, повишавайки нейната вибрация и повишавайки вашето съзнание. Правейки това,
вашите клетки се издигат на по-високо светлинно ниво, чиято енергия могат да поемат и да управляват. Почувствайте как тези клетки се пробуждат за едно ново измерение от това, в което са се намирали досега. Те се пробуждат за ново ниво на съзнание. Това е Христовото съзнание. Моето съзнание винаги е блестяло във всеки от вас. Вие просто сте забравили за това. Тази времева рамка, толкова специално време за планетата Земя, всички деца на светлината ще се пробудят за тяхната истинска същност, за тяхната истинска реалност, за тяхната истинска идентичност на вечни светлинни същества. Почувствайте как моето съзнание се издига във вас, се разширява и ви събужда. Почувствайте това енергийно съзнание, което се издига, разширява се във всички посоки вътре във вас. Продължавайте да се концентрирате върху това съзнание, което се събужда във вас. И докато то пътува вътре във вас, вие ще осъзнаете, че и вашето ДНК се променя. Вътре във вашето ДНК има светлинни кодове, които се намират в заспало състояние. И сега тези вибрации, които разгръщам във вас, започват да вибрират във вашето ДНК и да събуждат тези заспали кодове от светлина. Това събужда също така и вашата вечна идентичност на светлинно същество и пробужда светлинните кодове на безсмъртието във вас. Почувствайте как нишките на ДНК светят на по-дълбоко ниво. Почувствайте как тези светлинни кодове се събуждат и предават импулси от светлина навсякъде около тях. И правейки това, вие ще почувствате как вашето ДНК се разширява. Вие виждате как нови светлинни нишки се появяват в съседство с вашето ДНК. Тези светлинни нишки винаги са били там, но сега вибрациите на енергийното Христово съзнание във вас прави тези нишки на вашето ДНК видими за вашето вътрешно око. Вие можете да видите тези нишки от светлина, защото вашето ДНК пулсира от вибрациите на любовта и те се активират. Тяхната форма се очертава все по-ясно. Вие можете да ги почувствате как се появяват и нарастват, така че можете много ясно да ги видите с вашето трето око. Почувствайте как това ново съзнание на Христос във вас се събужда и трансформира вашето човешко съзнание. Вие сте безсмъртни, вие сте вечно същество от светлина, вие сте Бога в действие в това измерение. Вие сте Бога, който върви в това измерение, който говори в това измерение. Вие сте Бога, който променя този свят в това измерение. Почувствайте, че всичко е възможно. Почувствайте, че можете да направите всичко.
имате силата, имате мъдростта, имате волята да промените себе си, да промените възгледите си за живота, възгледите си за живота и възгледите си за себе си. От този момент нататъка, вие сте Христовото съзнание, което ходи в това изморение, позволявайки на новата земя да се появи, да се материализира в това измерение, пренасяйки това поколение на човечеството в ера на мир, радост и хармония. И докато стоите неподвижно върху тази златна звезда във вашия вътрешен храм от светлина, вие сте като ангел, който отваря крилата си, подготвя се да отвори очите си за един нов свят, за новата ваша същност, новата визия за себе си, която сте всъщност. И докато стоите с тази нова сила, това ново съзнание, вие чувствате как вашата идентичност се променя. Вашата идентичност се променя, докато се превеждате в съответствие с тази нова вибрация, този нов светоглед, където всичко е възможно и където всичко се променя към по-добро. Докато стоите неподвижни върху тази златна звезда, тази енергия идва към вас, обгръщайки ви. Това е енергията на доверието, на пълното доверие в живота, пълното доверие в Бога, пълното доверие в това, което се случва в собствения ви живот, около вас, вътре във вас, на всички нива на вашето същество. Почувствайте тази енергия на пълно доверие, която се слива с вас, трансформира вашето виждане, трансформира емоциите ви и трансформира вашите мисли. Помолете всяка ваша емоция да прегърне тази енергия и да има пълно доверие в живота, да се слее с това енергийно съзнание и да го почувства. Помолете всяка ваша мисъл да се слее с това енергийно съзнание на пълно доверие и почувствайте как вашите мисловни модели се изместват и превеждат съответствие с друга визия, друг път. Новото съзнание на това ново човечество се пробужда за себе си, за собствената си сила. Докато усещате как това енергийно съзнание на пълно доверие постепенно ви огръща, вие ставате себе си. Вие се проявявате на друго ниво, на по-високо ниво, където всичко е възможно. Почувствайте това енергийно съзнание и имайте пълно доверие в себе си, пълно доверие във вашите водачи, пълно доверие във вашето аз съм присъствие, пълно доверие в живота, в Бог и в собственото си Христово пространство. Аз съм Христос във вас.